Кажете. Господин Вучков, обажда се Георги Петков от София. Господин Вучков, всяка събота съм редовен зрител на вашето предаване и искам да ви кажа, че правите много хубави свирки. Дами и господа, казвате, не дейте се обажда. Сега това момче, то не е повече на 8-10 години. Може ли на 8-10 години да говори за свирки и други гадости? Какви са тия родители, бе, дами и господа? Това не са родители! Това са престъпници, които оставят децата им да се родят като изроди. За свирки ще говоря на 8 годишно пичлеме. Само на 8 години, а до 20 години вече ще бъде пълен изрод. Къде сте, бе, родители? Къде сте, бе, учители? Дето искате високи заплати. А вижте какво възпитавате. Вие, голяма част от вас, с малки изключения.